Уважаеми футболисти, треньори, днес завърши един много хубав турнир. Предполагам, че всички сте доволни. Времето беше също с нас. И така да поздравим всички участници от първо до шесто място. Ще бъдат наградени от господин Петър Бешкински. Плой, капитана да заповяда да получи. На пето място СК Гигант Съединение. На четвърто място ПФК Брестник. И сега започва призовата тройка. На трето място Еко Хотел Здраве. На второ място Локомотив Пловдив. И на първо място и победител на есенния турнир отбора на Ботев Пловдив. Освен, че колективен спорт футбола има и индивидуални награди, които за най-добър вратар Йордан Йотов, Еко Хотел. Браво! Господин Владимир Фатов. И това да си го държиш като начало, това ти е първа награда. Да се държиш и да се гледаш и да те... Най-добър защитник Златир Кристиев от Локомотив Пловдив. Наградата ще поднесе Азем Балабанов, служител на Националния футболен съюз. И най-добър полузащитник Шопов от Ботев Пловдив. Господин Златирски ще поднесе наградата. Дигай горе. Голмайстор и най-добър нападател на турнира Теодор Митев Ботев. 9 гола ще бъде награден от Иван Танчовски. Дигни горе. Благодаря ви, деца, и ви пожелавам да бъдете добри ученици и ваканцията на пролет заповядайте пак в същите състави. Ай, се берете сега.